НАК подкаст, представен от WA Time. Днес наши гости са госпожа Силвия Стоянова и господин Тепавски. Здравейте, госпожо Стоянова. Нашият първи въпрос към вас е: какво или кой си представяте, че сте били в предишния си живот? Здравейте! В предишния си живот, всъщност аз мисля, че съм имала няколко предишни живота. В предишния си живот си мисля, че съм била бижутер. Имам огромна страст към бижутата, особено към обици, така че предполагам, че съм се занимавала с обработка на сребро и на злато. Вероятно е можело да бъда и принцеса, цялата отрупана с бижута и същевременно завладяваща нови земи, колони, богати на злато и сребро. И вторият въпрос към вас е: кое е нещото, което сте обичали като дете и ви е карало да бъдете щастлива, но вече не можете да правите? Като дете обичах изключително много да чета книги. В момента също продължавам да обичам да чета книги. За мен лично няма нещо, което едно дете не би могло да върши или възрастния да прави същото. Според мен зависи от човека, така че според мен всеки един човек може да прави това, което е желал в детството си и същото като възрастен. Благодарим ви за участието, госпожо Стоянова. Здравейте, господин Тепавски. Нашият първи въпрос към вас е: какво е най-необичайното нещо, което ще направите, ако днес беше последният ви ден на Земята? Здравейте! Много провокативен въпрос. Бих излязъл от училище, бих се качил на колата си и бих тръгнал в някаква посока, без значение каква е тя, и бих оставил, може би, някакви събития, неща да ми се случат да е така от само себе си. Просто чисто любопитство. И следващият ни въпрос към вас е: как бихте реагирали, ако учениците можеха да чуват мислите ви? Може би нямаше да си мисля нищо. Това е една доста опасна суперсила за учениците, бих казал. Дори в някакъв момент така да знаеш какъв е следващия въпрос на изпитването, би дало доста така поле за изява на някой ученик, дори в така по-интересни посоки, да кажем. Интересно е това. Бих се разсейвал да си повтарям една и съща дума, за да може никой да не ме разгадае и да знае какво си мисля аз всъщност, или пък да си измисля някакъв мой собствен таен език с кодове, да си мисля, за да остане също така тайно. Благодарим и на вас, господин Тепавски, за участието. Тази седмица имаме една интересна гатанка за вас. Ако ме имаш, искаш да ме споделиш. Ако ме споделиш, вече ме нямаш. Какво съм аз? Правилният отговор ще трябва да намерите сами. Но ако все пак се затрудните, може да ни намерите. Бъдете подготвени за всичко, защото следващия може да е един от вас.